направо на гащите. Най-трудното нещо, което съм правил в живота си. Много говоря, много успешно и трябва после вода. Добро утро. Имам 3 седмици от дивото прасе и отивам на първото си нощно бягане ever. Стигнах до крайната си дестинация днес, Лалето. Реших преди няколко месеца, може би още преди Виена, трябва да пробвам нещо по-дълго. Не ми е много любимо, често казано, да бягам повече от час и половина. Не съм много добър с това поне, но трябва да се предизвикваме. Това състезание е състезанието, което най-много ме плаши. Дивото прасе с едни стабилни 3 маратона, един след друг, с половината състезание през нощта. Ще бъде наистина голямо предизвикателство този път. Друго нещо, което правя за да се подготвям, понеже съм малко по-едър, в момента съм 85 кг, ако започна да бягам повече, най-вероятно ще се контузия, защото така ми влияе малко по-големия обем на бягане. Бягам около между 50 и 60 км в момента седмично, обаче комбинирам с около 5 часа седмично. Не е мой. Намара колелото е, много ми е малко, много ми е неудобно, обаче краката ми се въртат, сърцето ми работи. Отивам за едни 80 км, до Искъра. Това е много добър начин за по-едрите от нас да добавят някакъв обем тренировки. Идеята да карам много леко, да не се претоварвам. 28 км в джоба, а? Това беше предпоследната тренировка. Последно на колелото, почвам да се почивам. Искам вода. Времето настъпи, а? Да, време е да се 3 часа. облепим. Имаш точно 3 часа до старта. Кинезиотек навсякъде. Перфект. Айде. Това е ключов момент. Една грешка трябва да направиш максимум 3 пъти. На мазин. Иво не знае какво съм му написала, но сега със сигурност ще има мотивация да стигне до 50 км. Преди няколко дни Иво му бяха подарили меч салам и вече ядохме мечка. Да, вече съм имунизиран. Така че... Знам каква е на вкус. Готов съм за цялата спиртно месо. Ако ти излезе, ще захапнеш за гъза. Да, така. Точно. 30 секунди! 5, 4, 3, 2, 1, стоп! Давай! Айде, Захари! Чао! Шанс да загледаш. Вече час и половина катерим. Давам го много леко, ама много леко. Туристически леко го давам. Всички бягат напред. Аз се разхождам 130 пулс. До сега ми е много приятно. И съм все още една идея оплашен за напред. Да не кажете, че само ходя. Страшно красиво е. Много ми е кеф в момента. Някакси 3 месеца го чакаш да дойде, мислиш го, притесняваш му се, като започне, сякаш си на място. Излезе луната вече, аз още не съм стигнал първия пункт. Почти не ме виждате вече, ама стигаме първи пункт. 35 км, първата малко по-ниска точка. Ударих, малко ми е такова гадно на корема, гаде ми се и си кретам лекичко нагоре към пункт 3. Последното гелче, като го взех направо, щях да го изповръщам на секундата. Километър 40. Не ме виждате изобщо, ама мисля, че леко се понормализирах. Малко по-добре съм, но все пак чакам с нетърпение пункта. Мале, направо на гащите. Приде ми силата от всякъде. Сега мъча си аз нагоре и тък му става равно. И зад мен е някакъв зверски лай. Ама на 1-2, може би огромни кучета, защото бяха в много дълбок лай.
Хора, казвам ви, всичко дадох. Сега на това леко спускане, може би 2 км, съм бягал много бързо, около 5 пейс. Най-вероятно такива неща могат много да те надъхат, когато се включи инстинкта за самосъхранение. Трябва да успокоя вече малко, пак ги чувам, няма да успокоявам, значи за малко почва изкачване, ама до там поне да го избутам така. Вече сме в непозната територия, 43-44 км, толкова никога не съм правил, 7 часа и 20 минути минаха вече. Нямам търпение малко да поседна, сега, след половин километър. Хайде, и трети пункт, много хубав пункт, много добри, много услужливи. Поседях 5-6 минутки и потеглям надолу към Хвойна. Вече съм в селото преди Хвойна, мисля, че Павелско се казваше. Цяло горе, преди да влезам в селото, имаше една обърквация с едни ниви. Ама се оправихме, 1 минута загубихме само. И докато се брода в нивата и бам! В една сърничка, челника на 2 метра от мене си спи, дали не помръдна. Так му минава 4 часа, аз влизам в Орехово и съм изненадващо добре за сега. Ако искат да ме изядат, бягам си с 6.20-6.30 в момента на спускане. Имаше едно много приятно спускане след едно не толкова тежко изкачване към Орехово. Така че сега отивам на пункта. На този пункт ще поостана малко повече. Имам дропбек. Ще си смена облеклото и продължавам напред по пътя. Какво би казал на Иво на 50-я километър? На Иво на 50 км, Ево, че стигна там, имаше още 105, още колко, 65. Почти си стигнал средата. Километър 72 и ходим нагоре към Башмандра пункта. Минахме след Орехово през най-бруталното изкачване на света. Едно лазене 2 км за 40 минути. Беше убийствено. Стигнахме след 300 метра пункта. Стрес. Колко много пазачи. Всичките пазат Айряна, бе. Прекрасно е направо. Сутринта дойде. Вече съм между Башмандра и предпоследния пункт, на който му забравих името. И тук вече почва малко. Има след малко едно баирче. Аз осъзнах, че съм доста бавничък по баирчетата. И преди това на равното побягах. Така хубаво. Всичко върви по план за сега. С изключение на най-малка кризичка, където беше на 35 км до 40-я. И така. Да видим какво ще стане. Минавам по-скоро транзит пунктовете вече. Много не се задържам. Гелчетата влизат, макар че сега скоро не съм. След малко ще трябва да хапна нещо. И така. До след малко. Предстоят последни 4 км от 25 км не съм снимал, защото това беше най-адския период от живота ми евър. Това наистина е
най-трудното нещо, което съм правил в живота си. Чувствам се ужасно. Имам още 4 км. Едва се движа. Не мога да говоря. Пресъхнала ми устата. Едва ходя. Давай! Браво! Си машина! Машина си! Много говоря. Много успешно ми трябва после вода. 5 км нямам и съм умрял. Малко стана. 8 си. Знам. Категорията май съм 5. Браво! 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 Браво, всички сме много горди с тебе. Предполагам, че ти си много горд със себе си. Но завършваш 8. Като ми свърши водата, оставаха 3800 и си викам, бе, сигурно за 3 км няма да ми трябва. И минават някакви хора, им казвам да се мръднат и казах нещо сорт на Ей така, нямах никаква слюнка, ама никаква. Се беше сухо вътре в устата. Спаси ме с водата, наистина. Къде е колата? Тук? Перфектно. Ами... Остава си един леден дъжд в момента.